В началото, когато подбирате място за успоредно паркиране, избирайте мястото така, че да е поне два пъти по-голямо от вашия автомобил. Първо спрете плавно до колата, до която ще паркирате. След това огледайте огледалата. Включете задна предавка. В случая аз ще изравня дясното ми огледало с дръжката на съседния автомобил, за да имам по-голяма дистанция от него по време на паркирането. Разстоянието между двете коли трябва да е около 1 метър. От това положение навийте обороти половина на волана надясно и продължете бавно назад, докато автомобилът ви застане на около 45 градуса спрямо другата кола. Изправете колелата, като върнете волана обороти половина наляво. Така продължете назад, докато дясното ви огледало се изравни с външния фар. След това навийте волана още обороти половина наляво, за да преберете останалата част от автомобила ви в паркомястото. В тази последна стъпка внимавайте да не ударите с предницата си другия автомобил. Друго, за което трябва да внимавате, е с задницата да не ударите бордюра. След като автомобила вече е влязъл в паркомястото, включете първа предавка и придвижете колата напред.